имаме следното. 4500 е равно на 3000 плюс колко стотици. Нека да припишем лявата страна. Ще представя числото 4500 обаче като сбор от хиляди и стотици. Хилядите ще запиша в синьо. В 4500 имам 4000. А стотиците ще запиша в розово. Имам 500, което е същото като 5 стотици. И така, имам 4000 плюс 500 и е казано, че това е равно на 3000 от дясно, записвам тези 3000 в дясно, плюс колко стотици. И сега имаме 3000 в дясната страна и 4000 от ляво. Значи от дясната страна имам 1000 по-малко. Това означава, че ще добавя още 1000 към дясната страна, за да получа тези 4000, които имам от ляво. 3000 плюс 1000 прави 4000. И сега, разбира се, ни трябват още 500. Значи трябва да сложим плюс 500. И така, сега получихме следното. От лявата страна имам 4000 плюс 500. А от дясно имам тези 3000, които са ни дадени първоначално. Плюс ще събера другите две числа. 1000 плюс 500 прави 1500. Записах го по този начин, за да отговаря на условието, което е дадено горе в жълт цвят. И така, 4000 плюс 500 прави 4500. В дясно имам 3000 плюс още 1500, за да стигнем до 4500. Сбора от двете страни е равен. Сега ще препиша двете страни така, че да изглеждат като условието на задачата, което е дадено горе. Имам 4500 е равно на 3000 от дясно, плюс открихме, че на мястото на въпросителният знак имам 1500. Числото 1500 е равно на 15 стотици. Ще го запиша така. 4500 е равно на 3000 плюс 15 стотици. 1500 е същото като 15 стотици. Знаем, че ако умножим 15 по 100, ще получим 1500. Ето защо на мястото на въпросителния знак трябва да сложим 15.